Здравейте и добро още в едно ново видео, в което ще играем на Roblox. Както виждате, от много време не сме играли с Калян, затова в днешния епизод ще го направим. Сигурно вече от 1-2 месеца. И здравейте, хора! Джоинваш ли се, хора? Както виждате, това е един доста готин... Доста готин оби, така да се каже. Добре, айде, джойни се и да почваме да играем. Да влизам сам в Roblox. Към... А, хора, помежду другото, както знаете, вече правя по 2-3 видеа на ден, защото наистина няма мисъл, първа смяна сме, ето го Калян, и просто вече ми става по-трудно, снимам, защото няма много време и давай сега да минаваме, така. Така. А, това го знам. Ага, така, така, така. После трябва с най-горното с комиче да го пръкаш. Не. Така, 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 така. Така, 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 така. Така го направи. Как се скача? Така, ето, ето ме. Стой. Така, на 11-то съм. Чакай ми, чакай ме. Добре, един на 11 цяло... Не, на 12-те чакам, чули. Аз правя на детето. Ето ме, аз те чакам. Ти си малко по-надолу. Така. 10. Айде, ако на 10.5. Ими, аз съм на 11. А! Yes. Добре, 11. Сега, Калян, изчакваш, изчакваш и давай. Yes, това момиче ме бутна. И мене. Yes. Така, дай, дай, така. Благодаря, човече. Благодаря. What? Ти ме бутна мене. О, сад, на това черния ще му... Е, бре, а? Брат. Така. Не! Е, сега той ще дойде спокойно. Аз сега ще се кача. Той ще ти по... Айде, давай. Кача на него просто. Браво, сега. Стой, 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 стой. Така. Аре, бат. Скочи. Да, Калян. Скочи. Не, ти ми меча да, да скочи. Скочи на Калян. Моля ти. Скочи. Калян, стой. Оп, готово. Така. Сега ще скоча на тая аз. А, не, няма. Скочи ти на мен, аз ще се кача на тебе. Виж, чакай, бата. Yes! Ама what? What? А тука сам възможно ли да минеш? По принцип не трябва да се качиш на някой. Идват спокойно. А той ще помогне, моля те помощ! Помощ, помощ! Айде някой да идва вече, моля ви се. Айде черно момиче с косата, айде не! Някой! На мене ви помогнаха, аз се качих. Ма как? Така, аз съм на 14.5, вече съм на 15, добре, добре. Хора, аз съм на 15, на 15.5 съм вече, хора. Така, така, така. Така, така, качете се. Хора, аз съм на 14.5. Аз съм на 16, пичове, така. 16.5 и готово, аз го мина, хора. Джис. What? Нещо стана, хора. Као я не говори с някой. Благодаря, че гледахте това видео. До следващото видео.